Здравейте! Днес ще приготвим запеканка с картофи. 600 грама картофи се обелват и нарязват на малки купчета. Една глава лук се нарязва на дребно. Намазваме тава с олио, в която слагаме картофите и лука. В купа смесваме 3 яйца, 250 мл прясно мляко и 150 г брашно. Разбъркваме и изсипваме сместа в тавата. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса. През това време настъргваме около 200 грама кашкавал. Малко преди готовност поръстваме запеканката с кашкавала и връщаме във фурната. Печем до получаване на златиста коричка. Последвайте канала ми за още интересни рецепти като тази.